партирането ни с водещият университет на България, Софийския университет, и партирането с такава престижна, амбициозна и с висок имидж структура като Антарктическия институт, наистина е една огромна възможност. И именно за това, без никакво колебание, ние влязахме в това партньорство тогава, когато то ни бе предложено. Наличието на оперативен кораб, който да осигурява практиката на едно морско учебно заведение, е ключов фактор за качество на организираният учебен процес. Дълги години ние сме мечтали за такъв кораб, дълги години ние сме търсили различни компенсационни механизми. Ние създадохме една от най-модерните в света комплекти от симулатори, тренажори в Мишето и на морско училище, да компенсираме в някаква степен липсата на такъв кораб. Но в миналото, поглеждайки в ретроспекция, може да кажем, че поне два от нашите образователни проекти за обучение на чуждестранни кадри, най-вече за военноморските сили на чужди държави, не се случвали именно поради това, че ние не разполагаме с собствен учебен кораб, на който да организираме подготовката на нашите обучения. През това лято са предвидени едно или две плавания, т.е. осигурение ресурса от гориво за плавания по нашето крайбрежие, като идеята е всички курсанти, които се подготвят за нуждите на военноморските сили от първи и от втори курс, да преминат през така нареченото обучение по изучаване на българската лоция. Това е те да имат визуална представа за всички райони по нашето крайбрежие, да направят зарисовки на характерни носове, фарове, да научат топонимите в съответният район на плаване и да отработят също така и елементите на корабната служба.